На 7 юни започват новините на телевизия Видин с мен Красимира Кръстева. Здравейте, уважаеми зрители! В началото нека видим акцентите от днешния ден. Новият подход в регионалното и трансграничното сътрудничество бе представен на форум в Видин. Български пощи възстановиха електронното изплащане на пенсиите и добавките към тях за месец юни. Видинският литературен клуб Иван Деспотов се завърна с 7 награди от конкурса за Ботев и възрожденска поезия и проза. Видин е сред 10-те български града, които попадат в приоритет 1 на програмата за развитие на регионите за периода 2021-2027 година, който е с общ бюджет над 1 милиард лева. Това стана ясно по време на мащабен форум в Видин, на който бе представен новият подход в регионалното и трансграничното сътрудничество. Темата на форума бе новия подход в регионалното и трансграничното развитие 2021-2027 година, представяне и обсъждане на инструменти за подкрепа през предстоящия програмен период, а инициативата за провеждането му на Министерството на регионалното развитие и благоустройството. В работата на форума взеха участие народни представители, кметове на общини от Видинска област, представители на бизнеса и на неправителствени организации. Кмета на общината Цветан Ценков поздрави инициаторите на форума за това, че са успели да съберат заедно всички заинтересовани страни и да им представят философията на това, което ще се случи през предстоящия програмен период в сферата на регионалното и трансграничното сътрудничество. Всички, които са в тая зала, съм убеден, са абсолютно наясно, че оперативната програма Региони в растеж даде огромен тласък в развитието на Видинския край. Община Видин се опита, особено по оста трансгранично сътрудничество, да направи така сериозни стъпки за пръв път. Казвам за пръв път и не случайно, от доста години да работим много активно с област Долж и то с град Крайова, който мога да ви кажа, че е доста напред. Главният директор стратегическо планиране и програми за регионално развитие в Министерството на благоустройството Ангелина Бонеба благодари на кмета на Видин за домакинството на срещата. Потвърждавам, че работата на централната, местната и законодателната власт ще продължи, както каза вицепремиера Караджов преди няколко седмици, когато бяхме отново във Видин. Бих добавила и европейските вече институции, които също са сложили Видин на картата. Така че, ако за Видин МРРБ е важен партньор, бих казала, че и за МРРБ Видин и Северозапада като цяло е абсолютен приоритет. Мисля, че това ще се усеща нарастващо в следващите месеци. По време на срещата представителите на Министерството на регионалното развитие и благоустройството запознаха присъстващите с актуална информация относно подготовката за новия програмен период и приоритетите на програмата за развитие на регионите за периода 2021-2027 година. Стана ясно, че в Северозападния регион градовете Видин и Плевен попадат в приоритет 1 и са определени за центрове на растеж, като за тях са заделени над 215 милиона лева от този бюджет. Ще възстановим и модернизираме индустриалната зона Видин. Инвестициите и развитието на производството са ключови за Северозападна България. Това каза вицепремиерът и министър на икономиката и индустрията Корнелия Нинова, която днес посети индустриалната зона. Изготвен е мащабен план за нейната модернизация, ремонт и изграждане на нова пътна, водна и електрическа инфраструктура, се казва в пресъобщението на Министерството на икономиката по повод визитата на министър Нинова в индустриалната зона. Тя е разположена на брега на Дунав, в непосредствена близост до Дунав мост Видин-Калафат. На 30 км се намира граничния пункт със Сърбия.
Географското положение благоприятства бързи транспортни връзки с Европа. Част от инфраструктурата на зоната е изградена през 1991 година, но с течение на времето е амортизирана. Към индустриалната зона има интерес от немски инвеститори, които търсят място за фабрика за производство на части за автомобили, сградна и отоплителна техника, спортни лодки. Министерството на икономиката преговаря с Земеделското министерство зоната да бъде разширена с два терена, които са публична държавна собственост. Финансирането може да се осъществи по два начина – или от средства по плана за възстановяване и устойчивост, или от оперативните програми, е подчертал вицепремиерът. Нинова е акцентирала и на това, че за пръв път правителството на България договаря половината от парите по всички оперативни програми да отидат в Северозапада. Във Видин започна изпълнението на мащабен социален проект. Както ви разказахме във вчерашната и новинарска емисия, бе направена символична първа копка за изграждането на 37 жилища за социално слаби граждани в бившата детска градина в ЖК Христо Ботев. Преди тази церемония бяха дадени още подробности за проекта. Вижте! С първата копка на новите социални жилища във Видин бе поставен стартът на един успешен нов период. Това заяви кметът Цветан Ценков по повод изграждането на социалните жилища. Доста проекти във Видин ще стартират, включително ще имаме първи копки на жилищните блокове, които са заложени по същата оперативна програма, и се надявам до 23-та година да сме приключили и синагогата, която е по 6 развитие на туризма, така че много приятни неща ще се случат във Видин. Подготвяме и други проекти, за които постепенно и поетапно ще чувате. И ми позволете първо да благодаря на целия екип на общината, на проектантите, на хората, които са в ТСУ и са работили по развитието на този проект. Да пожела успех на господин Цветанов и на неговата фирма. Наистина да си свършат така добре работата, че да се гордят с това, което са направили, и хората, които са в уязвима ситуация, социално слаби хора, да намерят така своето място в нашето общество. Презентация на проекта направи неговият ръководител инженер Румен Лилов. Той посочи, че общата цел на проекта е осигуряване на социална инфраструктура чрез изграждане на съвременни социални жилища за настаняване на уязвими, малцинствени и социално слаби групи от населението на територията на община Видин. Общата сума на проекта е 2 милиона 16 827 лева и 1 стотинка, която представлява безвъзмездна финансова помощ, от които са финансиране от Европейския фонд за регионално развитие 1 милион 714 302 лева и 96 стотинки, национално съфинансиране 302 524 лева и 5 стотинки. Датата на стартиране на проекта е 23 октомври 2020 година. Датата на приключване е 19 август 2023 година, със срок на изпълнение 30 месеца. Стартирало изпълнението по 5 вида дейности. Дейност 1. Провеждане на обществени поръчки за избор на изпълнители съгласно изискванията Закона за обществените поръчки. Община Видин е провела 6 процедури за възлагане на обществени поръчки, вследствие на които са сключени договори с външни изпълнители с цел ефективното изпълнение на дейностите по проекта. Решението за определяне на изпълнител на дейността по изпълнение на инженеринг бе обжалвано пред Комисията за защита на конкуренцията и пред Върховен административен съд от един от участниците в обществената поръчка, като и двете инстанции се произнесоха в полза на община Видин. Обжалването обаче наложи спиране изпълнението на проекта за близо 4 месеца, поради което срокът за приключване на проекта се промени от 23 април 2023 година на 19 август 2023 година. Дейност 2 по проекта предвижда извършването на инженеринг. Съгласно сключения договор, изпълнителят следва да изготви инвестиционен проект, да извърши строително-монтажни работи и да упражнява авторски надзор. Договорът за инженеринг е на стойност 1 милион 449 хиляди 200 лева без ДДС, от които стойността за изпълнение на строителството е в размер на 1 милион 407 хиляди лева без ДДС.
Инвестиционният проект е изработен и предвижда построяването на 37 социални жилища, като капацитетът на всички социални жилища ще е минимум за 100 потребители. Румен Лилов уточни, че строително-монтажните дейности трябва да бъдат извършени в рамките на 380 календарни дни. Български пощи възстановяват електронното изплащане на пенсиите за месец юни. Това съобщиха от прес-центъра на дружеството. Изплащането започна днес и ще продължи до 20 юни по графика и установения ред от преди кибератаката. Ще се изплащат и пенсии за изминал период, както и вакцинационни добавки. Днес започна изплащането на пенсиите и добавките към тях за месец юни. То ще се извършва по график, предварително обявен във всяка една от пощенските станции. Преводите на юнските пенсии по сметките на пенсионерите, които получават сумите си по банков път, също бяха направени днес. Отново ще бъдат направени и допълнителните плащания, които не представляват пенсии или добавки по осигурителното законодателство, но нормативно установено да се изплащат по реда, предвиден за пенсиите. Така наречената COVID добавка от 60 лева и разликата между общата сума от пенсии и добавки през януари тази година и общата сума от пенсии и добавки от декември миналата година. За неизплатени през месеците април и май великденски надбавки от 70 лева е необходимо да се подаде заявление в териториалните поделения на Националния осигурителен институт. От 1 юни започна изплащането на еднократната добавка от 75 лева на пенсионерите, които отговарят на изискванията за завършен вакцинационен курс през април 2022 година. От Български пощи апелират клиентите на дружеството да посещават пощенските станции не само в сутрешните часове, за да бъдат избегнати опашките. Бюрото по труда в Видин приема заявления на безработни, които искат да преминат обучение за придобиване на професионална квалификация и ключови компетентности. Курсовете предлагат места за общо 240 души. Ето и подробностите. Безработните, които искат да преминат обучение и да си осигурят заетост, могат да подадат заявления в Бюрото по труда. Бройките и професиите са следните. Професия помощник-възпитател, специалност помощник-възпитател в отглеждането и възпитаването на деца – 10 човека. Професия помощник в строителството, специалност основни и довършителни работи – 120 човека. Професия помощник-пътен строител, специалност пътища, магистрали и съоръжения – 20 човека. Професия сътрудник в бизнес услуги, специалност бизнес услуги – 30 човека. И професия финансов отчетник, специалност финансова отчетност – 60 човека. Заявление може вече да се подава и чрез електронната услуга на Държавна агенция електронно управление. Участниците ще преминат и обучение за придобиване на ключови компетентности по умение за учене и цифрова компетентност. Курсовете ще се проведат през месеците юни, юли и август, като първата група вече е започнала да се обучава. По време на обучението на курсистите ще бъдат изплащани стипендии в размер на 10 лева за всеки присъствен ден, както и транспортни разходи в размер на 20 лева за тези, които живеят в населено място извън градовете Видин и Брегово. Обученията са финансирани със средства от държавния бюджет по проект на Агенцията по заетостта в партньорство с други организации. В рамките на проекта на част от обучените лица ще бъде предложена работа по придобитата професия. За две пътно-транспортни произшествия през изминалото денонощие се съобщава в бюлетина на областната дирекция на МВР във Видин. За това време полицейските служители са реагирали на 24 сигнала и са проверили над 250 лица и 140 моторни превозни средства. 51-годишен жител на село Карабунар, област Пазарджик, който е шофирал влекач с прикачено полуремарке след употребата на алкохол, е бил задържан в полицейски арест за срок до 24 часа. Вчера на пътя Видин-Монтана полицейски служители са спрели за проверка товарния автомобил, като при тестването с дрегер пробата на водача е отчела 1,6 промила. По случай образувано досъдебно производство. Също вчера, след обед, на улица Княз Борис I в Белогречик, 61-годишен местен жител, шофирайки лек автомобил, е блъснал метална стълба, която е паднала от удара. 19-годишен младеж, който по същото време е бил на стълбата и е извършвал ремонтни дейности, е получил наранявания на крайниците. След оказана медицинска помощ, младежът е бил освободен за домашно лечение.
При тестване с Дрегер пробата на водача отчела наличие на алкохол 0,6 промила. По случая в районното полицейско управление в Белоградчик е образувано бързо производство. Ученици от експериментално творческо студио Иван Деспотов се завърнаха с 7 награди от 60-я национален рецитал конкурс, посветен на големия български поет и революционер Христо Ботев. Конкурсът бе част от Ботевите дни във Враца и включва изпълнение на Ботева и възрожденска поезия и проза. Видинският литературен клуб участва повече от 30 години в конкурса. В тази годишното 60-то юбилейно издание се представят 8 ученика. Груповият рецитал е удостоен със втора награда. Чурбаджи, аз искам да се оплача на ваша милост, че преди малко време нападнаха на къщата ми Хьор Хасан и Дали Хюсеин и като ме избиха и ограбиха и спъдиха ме вън. Ако имаш 10 лири, то твоята работа ще да се свърши твърде скоро. Ако селянинът е сиромах и не може да намери 10 лири, то продава воловете си и овцете си и занася парите на негова милост. Някак си съм пропуснала да броя точно колко години, но повече от 30 години участваме в този конкурс. 8 деца взеха участие тази година в конкурса. Имахме групов рецитал, който се наричаше «Лятото на Балканския полуостров» по текстове на Христо Ботев и Любен Каравелов. Имахме и две индивидуални участия на Велиса и на Глория. Те се класираха на трето място. Глория Маркова участва с композицията «И бориме се за власт и първенство» по текстове на Христо Ботев и Любен Каравелов. Велиса Тошева се представя с отказ от хумористичния разказ на Ботев «Това ви чака». Бабо, Господ се вознася, чуеш ли? Мълчи бре, какъв Господ? Това са обирници! А пушките гърмят и виковете цепят доро небето. Прощавайте бе, прощавайте, добри хора, отивам си вече! Изрева гърлото на Кир Михалаки. Чуеш ли, бабо? Кир Михалаки се вознася. Чуеш ли? Ангелите го влачат въз баниря. Млъкни бе, поразил! Какви са ти ангели от тебе? Това са хайдути! Отиде, добрия човечец! Въпреки че литературната група е обновена и не е разполагала с достатъчно време за подготовка, Диана Сиракова е доволна от представянето на своите възпитаници. Децата бяха много малки, имаше така дисбаланс във възрастта, защото обикновено гледаме се горе-долу в една възраст или поне да имат опит децата. Тези деца бяха без всякакъв опит за такъв конкурс. Трябваше първо да работим върху темата Ботев, Вазов, Каравелов, да знаят, те са малки, четвъртокласници са, това са непознати автори за тях. Първо трябваше да работим в тая посока, да разберат за какво става въпрос. Разбраха го децата, много малко време имахме, тъй като конкурса не се знаеше, ще се състои ли на живо, но 2 години беше онлайн. Но аз съм доволна от наградата, която получиха, защото за толкова време все пак успехът е много голям. За 2-те години, в които конкурсът се е провеждал онлайн, много от учениците от цялата страна са напуснали, а някои от групите дори са се разпаднали. Всички колеги казаха, че работят с обновени състави. Много деца са напуснали през тия 2 години, пък и някакси тренинга на живото участие се позагуби. Но пък хубавото, че 60-тият конкурс се състоя на живо. Получихме специална награда като група за дългогодишно участие и принос към конкурса. Лично аз получих също такъв диплом, Ненчо Слащев и той получи такъв диплом. И върнахме с 7 отличия от само 3 участия в конкурса. Това беше най-малкото ни участие. Винаги сме участвали в трите потока. До 14 години индивидуални, над 14 години индивидуални и групови. Сега имахме по-скромно участие, но пък много добро, много стабилно, много солидно. Аз съм доволна. Глория Маркова взима и допълнителна награда за най-дългогодишен участник в конкурса за своите 12 години без прекъсване. 12 години вече участваме традиция да ходим в конкурса във Враца за Ботева поезия и проза. Иначе това е първата година, която участвам с индивидуално изпълнение. До сега съм била само в групови. Всяка година се връщахме с групова награда. Второ, трето, първи места сме имали, други индивидуални изпълнения. Винаги сме се прибирали с някаква награда. Миналата година, понеже беше така онлайн и се престраших да участвам индивидуално в конкурс за Вапцарово творчество,
И там имам трето място. Велиса участва в конкурса от 5 години, но за втори път се представя самостоятелно. А защо реши да участваш? Какво означава за теб Христо Ботев? Христо Ботев за мен означава България като цяло. Неговото дело е велико. Реших да участвам, защото мен като цяло ми е интересно актьорството. Този конкурс не е просто да идеш и да кажеш едно стихотворение, докато седиш мирно, то трябва да мине през теб и да го усетиш. Това е по-специфичното. Не съм те карал да раждаш толкова деца, отговаря свети архангел и ножовете без икономия плющят по гърба на Кир Михалаки. Възнесение! Специални награди получават и двамата ръководители на клуба Диана Сиракова и Ненчо Славчев. Абе, байо Атанасе, знаеш ли ти, че според закона оставаш пак ти крив? При Съвастаки Ефенди беше дошла една жена и говореше му. Байо Съвастаки, аз искам да напусна мъжът си, защото той е стар и сърдит. А, имаш ли ти някой гердан? Ти си още млада и хубавица и може да вземеш някое младо и хубаво аргенче. Ако ми донесеш герданът си, то аз изведнъж ще да ти свърша работата. Аха, ето де е спечелено. Видинското народно читалище Светъл ден 2009 закри творческата си година с голям концерт на танцовите състави. Концертът се проведе на сцената на драматичния театър Владимир Трандафилов, а зрители бяха стотици видинчани. В концерта взеха участие танцовият ансамбъл, ръководен от известния видински хореограф Цветан Лозанов, детският танцов състав Светлинките с главен художествен ръководител Йоана Ванкова и школата по съвременни танци Mams Dream с ръководител Лили Милова. Водещ на тържеството бе Йоана Ванкова, която благодари за всеотдайността на танцорите, подкрепата на родителите и ентусиазма на читалищните деятели. Добре дошли на традиционния годишен концерт на Народно читалище Светъл ден 2009. Тази вечер пред вас ще танцуват всички наши възпитаници, от най-малките до най-големите. За нас е истинско удоволствие и голямо предизвикателство да излезем пред такава голяма публика като вас. Затова разчитаме на вашите аплодисменти и усмивки. Във Видинското читалище Светъл ден 2009 провеждат заниманията си 4 танцови формации с над 100 деца на възраст от 5 до 19 години. Грамоти за принос в развитието на танцовото изкуство в нашия град и за спечелени отличия в национални фестивали и конкурси бяха връчени на изявени читалищни дейци и танцори. 12-класниците, които продължават образованието си във висши учебни заведения, си взеха довиждане със своя досегашен художествен ръководител Цветан Лозанов. Годишният концерт протече при голям интерес и публиката аплодира силно и дълго изпълненията на танцорите от всички читалищни формации. А сега, уважаеми зрители, вижте още веднъж акцентите от изминалия ден. Новият подход в регионалното и трансграничното сътрудничество бе представен на форум в Видин. Български пощи възстановиха електронното изплащане на пенсиите и добавките към тях за месец юни. Видинският литературен клуб Иван Деспотов се завърна с 7 награди от конкурса за Ботев и възрожденска поезия и проза.
Такива бяха по-важните новини във вторник, 7 юни. Благодарим ви, че бяхте с нас. А сега, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия P1. От дежурният екип на емисия новини от мен Красимира Кръстева. Приятна вечер! През нощта над повечето райони облачността ще намалее до незначителна. Ще духа слаб до умерен вятър от изток-северо-изток. Утре ще преобладава слънчево време. В следобедните часове ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност. На много места ще има краткотрайни, временно интензивни валежи, кръмотевични бури и градушки. Максимални температури между 24 и 29 градуса.